Здравейте хора, аз съм Михайла. Днес ще направим хал на нещата, които си взех от Зайчар, Сърбия. Ходих първо до китайския мол и до още един-два китайски магазина. И ходих до ритейла, като ритейла не си взех много работи. Добре, да не лъжи Михайла, кажи си, взем много работи. Добре, нека да започнем с Елси лайфики. И за всяка дреха, която съм си взела или предмет, ще казвам цена, в динари и после ще я кажа на колева. И накрая ще гледам бележките. Натам. Искам да гледам. Нека първо да започнем с тази блузка. Много е сладка. Така. Пише Hello Summer. Синя е, така къса, широка е. Ако искате видео как пробвам нещата, пишете в коментарите и харесайте видеото. Много е хубаво. Така че, нейната цена е, за малко да забравя, е намалена. Това е хубаво. И е 300 динара, което в левове е 6 лева. Някъде там. Но според мен е много хубава находка, така че нека да продължаваме натам. Второто нещо може би ще бъде панталон. Взех си този супер дълъг ленов панталон, който е в много хубав цвят. На камерата изглежда към лилаво, а на живо е пепел от рози, да кажем. Прилича много. Пак казвам, дълъг е, но ленов и е как да кажа, колко път ще го кажа. Пак много тънък. Неговата цена мисля, че е по-скъпа от на блузата, разбираемо защо. Неговата цена е 800 динара, което е 16 лева. Мисля, че за това, което получаваме този панталон е супер добра цена. А пак е намалено. Така, нека продължаваме натам с вторите панталони, които си взех. Само че тези са къси и са супер сладички. Толкова бебешко розово. Имат панделки и ягодки. Копче са. И пак са като дънкови все едно. В смисъл, нямам предвид материята дънкови, а че имат копче и цип. Това имам предвид. Сега ще ви покажа близо ягодките. Много сладички. Не намерих блуза за него, за съжаление. Но нищо. Много ме дразни това копче. Сега ще го вкарам вътре. Удобно. Добре, така си. Неговата цена е 999, да го закръглим на 1000. Това е 20 лева. Много добра находка. Нека продължаваме натам. Пак блузка, няма как. Само че този път е оранжева и е с хибискус. Хибискус беше, нали? Пак е такъв модел. Та е широка и къса. Според мен е много сладка и ще ми пасне на другите панталони, които имам в гардероба си. Нейната цена... Тази обаче не е намалена. Нейната цена е 600 динара. Това е 12 лева. Мисля, че е окей цена за блузката. Нека продължаваме там. Продължаваме с един много сладък плотник, който пак е с хибискуси. Ето, Алоха пише 89, нали? Да, 89. На вас би изглежда като 98, но нищо. Алоха. Много хубаво ми седи. Пак казвам, ако искате да видите как ми седят, пишете в коментарите, ще направя видео. Неговата цена е 510 лева. Мисля, че си заслужава. Нека да продължаваме там. Другите неща, които са взели, защото бях с баба ми и с майка ми. Те са си взели. Ако искате, мога да ви го покажа. Ще ви ги покажа, разбира се. Как не. Ето тази. Не знам ли е потник ли е, блузка ли е. Мисля, че е потник.
Материята е много тънка и е много хубава. Лен. Май беше, не съм сигурна. И е на цена от 600, пак е намалено. Това е 12 лева. Мисля, че си заслужава. Ще го сложа в другата купчина. Окей, има една тениска, която не знам дали е за майка ми. Не, за баща ми е. Добре. Ето е тениската. Чисто бяла тениска с някаква си картинка там глупава. 408 лева. Окей. Мисля, че има още една тениска. Само, че тази е за майка ми. Happy Loma пише. Ноката ми. На цена от 510 лева. Пак е много сладичка. Мисля, че си заслужава, но не съм сигурна, защото не разбирам. Добре, и последното нещо е ето този парфюм, който пак мисля, че е намален. Той е на цена от 612 лева. Ето го. Сега ще го отворя само единствено за вас. Не обръщайте внимание на звуците. Разтворихме го. Айде! Добре. Тъмън го отворих, тъмън ще ви кажа. Айде взема ножицата. Там. О, ще имам в кота. Окей, отваряме го. Самър. Мисля, добре опаковано, няма да лъжа. Ето го. И самото си опаковано. О, боже мой. Ето как е опаковано. Много прилежно. Orange Blossom. Това не е за мен, за майка ми пак. Айде бе. Не е лошо. Не е толкова зле, колкото си мислех. Ще го прибера и после ще го дам. Така. Да си го носи. Тук ще го сложа. Сега това бяха покупките за AC Waikiki, но сега е време да покажа бележката. Аз така си мисля. 5306 динара. Това е някъде около 100 лева, но това не е проблем. Нека продължаваме. Какво си взех от китайския? Китайския мол, нещо такова беше. И нека да започваме. Айде бе! Падна. Това ще покажа от втория китайски продукт. И си взеха, разбирате ли, като цял така. Айде да започнем първо с моето единствено май нещо. Айде не, първо това. Взех си пояс на Stitch. Този е голям, мисля. Да, size 80. Swing Queen. Супер сладка картинка, няма как. Имаше на момента, но нямаше същия размер. Този беше най-добрият. 5 лева. Перфектно. А там. Сега не знам какво трябваше. Само парфюма ще го сложа. Ох, извинявай, мамо. Добре, нека сега. Взех лабубо. Вече съм го извадила, вътре съм сложила някакви други работи. Но ето е самата кутийка. Казах, че искам Secret или Zizi. Познай какво ми се падна. Zizi. Но най-странното беше, че самата Zizi е така беше. Държиш кола. Това не е на картинката. Второто, което беше, че беше в тази упаковка, която не е за това лабубо. И второто най-нелепо нещо, знаете ли какво беше? Знаете. Ето, примерно, сега ще го сложа в кутията. Сега ще го покажа. Айде.
Иначе това е лабубо. Ето го. Зизи. Върти глава. Окей. Това струваше 18 лева. Окей. Нали, като си вземете ето такова, си мислите, окей, взела съм си малко лабубо, ще бъде бебе и майка. О май гад, това е толкова сладко. Еми да, и очаквате, че ще ви се паднат, нали, тези и сте много щастливи, защото са смески. Нали. И сега, отваряте и взимате пакетчето. Това пакетчето е чисто сиво. И виждате, и се пада е това. То дори не е плюш. Разбирате ли? Аз ще да се разърва. Струваше 7 лева. Направо ужас. Как са ги направили, аз не знам. Добре, нека продължаваме там. Тига съм си ядосвал. Така, тук бележка имаш ли? Не е това бележката. Нека продължаваме там. Първо взехме една... Сега ще правя малко намудно. Взехме една картичка. Happy Birthday пише, ако се следите. Моята картичка взехме, защото ще ходим на рожден ден на едно много сладко детенце. Казва се Емануела. Монче. Много яко. 250 динара, 5 лева. Там. И за да не бъдат само парите, взехме една кукла. После съжалих, че съм я взела и затова не взехме нищо. Исках много да иззема дрежки, но не взехме така и да речем. Колкото струва 12 лева. Долу са, дано и хареса. Продължаваме с чаши за кафе, не са за мене, това е скучно. О, нарих бележката, по принцип слагаме тук. И това не е за мен, и това не е за мен. Добре, ще ви го покажа, хайде, че съм добричка. Ох, това ми е за мен. Стих. Добре, взех си една буза. Разбирате ли? Аз пробвала, съм си взела 10 бузи на лабубо. Моля ти се, отивам в правната и после тръгвам да ги връщам и по пътя виждам момчешко. И моля ви се, видях тази буза. И направо завлюбих в бузата и я взех и я пробвах и си купих момчешката бузка. Сега, на първ поглед тя е чисто бяла. Но когато я обърнете, кой се появява? Ами няма. Много яката иска. Няма да бъде много яка. За нея нямам представа колко струва, честно ви казвам. Нямам представа, за съжаление. Това е най-яката тениска ever. Така другото, което си взе майко ми, разбира се, как няма си вземе. Което? Това пила ли е? Стига! Това е пила? Това ще подаря на майка да си пише нещо. Така. Боже, безопасна игла. Добре, тя блъската. Сладка. Точки. 790 динара. 800 да кажем, 16 лева става. И там. Това са едни панталонки, не са за мене. Много са ми големи за мен. 480. 500 да кажем. 10 лева. И има още едно нещо. Май, юни, не знам. Ето това. Сега ще извадя един да ви покажа. Много яко. Много яко. Бекпак. Ще взема. Ето. Много не извади доста. Оп. Нали знаете, когато имате чини, примерно с детето ви, защото си остава само през лятото, трябва да оставите храна, но го завивате с тъпия найлон. Ами може просто да му сложите шапка от найлон. Е така завивате чинията. Е така. Представете си, че главата ми е чиния. Представете ли? Ако не... О, не изкъса го. Не. Взема това.
Представете ли го вече? Ето така. Айде. Де така си. Перфектно. Имаше и неща, които си взехме от хранителния магазин. Но ако искате да ги видите, трябва да се абонирате за мен. И ако скоро стигнем 1000 последователи, може да направя, да започна да снимам по 3 видеа в седмицата. Добре, сега нека да видим и избира се бележката така. Не, за малко да забравим. 4329 динара, което се равнява на 85 лева, заедно с онези 105, отива към 190 лева, изхарчени за днес, само за покупки. Дрехи имам предвид. А за храна, може би още толкова и повече. За малко да забравя, ще ви покажа прибивката, която си взех вчера. Точно така, вчера си взех нещо от Пепко. Стичо Мичо, много е сладко. Това е лабубото, да не си мисля какво е така. Така, мисля, че това бяха всичките покупки за днес. И мисля, че с това идва края на днешното видео. Ако искате да виждате още такива видеа от мен, просто се абонирайте за канала, ударете камбанката, харесайте това видео и коментирайте какво да бъде следващото или дали да направя видео, в което пробвам дрехите. Това беше от мен. Чао!